скука! Всички ги забравиха! Само си гледат телефоните и си седят на компютрите! Да, време е да направим нещо, което да ги ужаси! И да ги накара да излязат от домовете си! А да си направим OnlyFans! Абе, аз вече имам! Вай! И снимките на брадавичките ми вървят доста добре! А що не може да ги ужасим? Да ги привлечем към тъмната страна! Имам страхотна идея! Стръкче копа и коприва, Магда носи картофи, се режат в купа. О, не! Отворила съм на супа. Ох, не супа съживак! Супер съживяване! А, добре! Корска гърба, мухоморка, остър зъб от японска смиорка. Късъм от косплеер, джойстик от Xbox, шепа софийска земля. Зомбита, оживейте сега! Гробът ми е тесен! Кръста ми се схвана! Време е за песен! Време е за вана! Работихме от гроба дистанционно! Бяхме затъмнение информационно! Ето че настъпи моя чак! Сме. Най-накрая ние пак сме с вас. Пак сме с вас, 3 години беше яка скука. Да, но ние сме отново тук. Анивенчър Комико, Анивенчър Комико. Пак сме с вас, време е да вдигнем много шум. Да покажем моя нов костюм. Нов костюм. Идва моя час. Тук да ви зарадваме, ще има мейт кафе с всяка шоу-програма. Мейтките са сладурани, четат романи и не обичат драма. За да са доволни гостите, ще има хостове и те ще ви огрижат. Само че внимавайте, това тук не е аниме, макар че са сладурите, не пипайте, че пляскаме. Пак сме с вас, ще ви чакаме на мейт кафе, после малко ще косплейваме. Аз съм Супермен! Аз съм Байбо! Аз съм Кен! Аз съм ти голям фен! Аз съм Тор! Аз съм Дедпул! Аз съм Леголас! Имаш моя чук! Имаш моя лък! Имаш моя крак! Имаш страшни очи! Имаш специфичен набор от умения, който те прави перфектен да отидеш на самоубийствена мисия до вулкан. И за това ти трябва светлинен меч, единствен по рода си! Давам ти го за 10 кинта! Двойствен по рода си. И да ти кажа къде Галадриел си простира пенюара. И си Фродо, ей ти доя прав. За вас! Най-накрая ние пак сме с вас. Някова шука масиве не сплета и подавля чести. Бицепса Супермен, бавината прежда, гащите на Тони Старк, колко хубаво изглежда. Пак сме с вас, има нови роботилнички, на хора силнички, сравнете на Звон!
са ларп работъл. Ларпари срещу геймъри, ма фада. Let's go! Ларпът е най-якото нещо. Гората пака смятам си, аз меча горещо. В центъра на битката, не на дивана. Срещам се на живо с пацкия, ти сяпаш в екрана. Разказвам играта. Верно ли бе, яко е навън при комарите? Ела ми в CS, май си гладен за шамарите. Наградния фонд при нас е 20 милиона. При теб награда е в гората да се хванеш за клона. Човек, това беше много сила. Ларпари и геймари, стана манджо с прас. Ние пак сме тука, отново сме с вас. Кефти е да цъкаш лоу, CS и Дота. Слагай се у вас, аз и живееш живота. Аз съм истински герой и водя лъв на гаишка. Ти държиш в ръката малката си мишка. Че ми го показа? Това е пред мене. Е да, забравих до един, сте истински герои. Можеше да се изкъпете, нали бе мой? Марш в гората да се валяте в кълта. Аз отивам при най-яката и истинска игра. Фейталити! Рода, във връжда заклета. Две сърца на любовта в плен разделиха Ларпърката, Жулиета и Ромео, геймър за CS роден. Жулиета, Жулиета, знам, че ти дълбоко скрита си за тези дървета. Покажи прекрасната осанка твоя завладяла моето сърце. Искам да си тръгне, но сърцето ми казва да спре. Искам да го изгоня, да отиде при Хацуне Мико, да забрави за мен. Но сълзите потичат веднага и удрят по земята, като тежки камъни на тъгата. Знам, че не съм 4К и не съм достойна. Върви, Ромео, в тази ризница не ще намериш ти пробойна. На нас съдбата друго ни определи. Дори и да усещам, че сърцето ми тръпти. Щом тръпти, значи има план. Има го и аз го знам. Пусна ли го огън ще бумти, като в къщата на Симса ми. Симс? Добре ли чуха моите уши? Нима след всичко, което каза ми сега, ти вкъщи си инсталирала игра? Да. Искай да ти кажа, че костюмът ти е готин. И Симса ми хареса, с тебе всичко е страхотно. Ето може да открия някаква игра, която хеме на закрито, хеме в реалността, където да те хвана за ръка. Вижте, имам една настолна игра. Масово производство е за 10 кинта. На вас ви я давам за 10 кинта. Верно не е 3D, обаче има стратегия. Верно не е груба сила, маме кеф. Аре бегаме! И нека тук да сложим край на ония спор. Защото геймари и ларп сме в един отбор. Защото геймари и ларп сме в един отбор. Геймари и ларпари, това е нашата страст. Време е за Комикон, отново сме с вас. Геймари и ларпари, това е нашата страст. Време е за Комикон, отново сме с вас! Нрави на великите държави от Япония, Корея до Китай. Творчески умения, кей-поп изпълнения, кой ще стане косплей шампион? Коми си по штанове, Лена, талантите, добре дошли на Анивенчър, Анивенчър, Комикон. Пак сме с вас, 3 години беше яка скука, да, но ние сме отново тук. Анивенчър, Комикон. Благодарим ви, най-накрая, ние пак сме с вас.
Комикон!